Филмов герой ли съм? Да. Съм анимационен герой ли съм? Да. В сериал, че ли участвам? Не. Да, значи във филм. Що или По-скоро, сериал, че ли филм? да. Добре. Анимационен герой ли съм? Не. Добре. Слава Богу! Пиксар ли ме рисуват? Не. Истински човек ли съм? Не. Cartoon Network? Не. Така, аз съм филмов герой. Мгм. Мъж? Не. Добре. Дисни ли ме рисуват? Да. Добре. Мъжки пол ли съм? Не. Добре. Така, аз съм женски пол, Точно така. който е филмов герой. Да. Нещо познато в България, много известно. Да. Добре. Комедиен жанр ли? Не. Принцеса ли съм? Да. Имам ли способности някакви специални? Да. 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 Вълшебница ли съм някаква? Не. Добре. Има ли няколко части на този филм? Към 80. Значи да. Значи да. Да. Ооо. Ти нищо не си питал, бе. Как те знаеш? Аз да не съм... от викинги ли съм? Не. Фак. Някой спасява ли ме от нещо в този филм? По-скоро да. Моята принцеса така по-еманципирана е? Не. Не. Добре. Да не съм от Breaking Bad. Не. Има ли някакви същества такива свръхестествени? Еми... Примерно дракони, мракони? Не. Не. Добре. Руса ли съм? Да. Руса в сериен филм. Самата актриса, която ме играе, американка ли е? Не. Повече от една част ли има филма, в който участвам? Предполагам, да. Сигурност. Не 100%. е толкова известен. Руса ли съм? Не. Добре. Красива. Красива ли съм? Да. Да, е тук. Европейка ли е? Да. Българка? Не. С тъмна коса ли съм? Не. Той сериал български ли е? Не. Една от Дисни принцесите, дето съзнаят ли съм? Да. Добре. Косата ми червена ли? Да. Фиона ли съм? Не. Има ли и анимационна версия на... Не. Няма. В гората ли живея? Не. От Game of Thrones съм. Да. Кралицата на драконите ли съм? Да. Добре. Ти си? Кажи кой си? Как се казваш тя? Фрейдис ли? Как се казваш? Кой? Не. Бе, кралицата на драконите, бе, брат. Она, детя, оня... Ти само с това Аз Ариел ли съм? Да. Халиси, лада, брат. То това даже не е името й, брат.